Министър-председателят Бойко Борисов пристигна във Варна за предстоящата среща на върха Европейски съюз – Турция. В неделя Борисов провери хода на строителните дейности при изграждането на булевард Васил Левски в морската столица. Това е най-мащабният инфраструктурен проект в града за последните над 30 години, който ще позволи извеждането на трафика от автомагистрала Хемус към курортите извън Варна. За реализацията му миналата година от държавният бюджет са отпуснати 80 милиона и 500 хиляди лева. През август 2017 година правителството подкрепи разширяването с 2 допълнителни ленти и с 2 локални платна на централният транзитен булевард Васил Левски, който свърза входа на града и аерогарата, както и изграждането на нова пътна отсечка, която да облекчи движението от и към пристанището във Варна. По време на огледа премиерът Бойко Борисов беше придружен от кмета на община Варна Иван Портних, който го информира, че се очаква до средата на август да приключи по-голямата част от над 3-километровият участък. В момента се работи по дерето, където са набити над 1200 пилона за укрепване на трасето. При строителството на булеварда ще бъдат изградени и големи мостови съоръжения, над 2 км нови водопроводи и канализация, както и подземни комуникационни връзки.